Анализ на всички образувани до сега досъдебни производства, свързани с дейността на рудника, сочи, че броят на пострадалите миньори от трудови злополуки постоянно се увеличава. Един загинал и двама със средна телесна повреда за последните две години. Налагани са санкции, които не са плащани от НАП, извършват цялостна проверка на дължимите суми от данъци, глоби, такси и други. Ако концесионерът Евроманган изпадне в несъстоятелност и това бъде обявено от съда, договорът следва да бъде прекратен, съобщават от Главна прокуратура. Проверките продължават и в други насоки. С очите си току-що видях, че промишлените води от рудника изобщо не се пречистват и във вида, в който излизат от рудника, се вливат в река Батовска. Замърсената с тежки метали вода е изпомпвана от галериите през нощта, вливайки се в морето в южния край на курорта Албена. Има разминаване между данните за изнесеното количество руда и описаното в годишните финансови отчети на дружеството. Уточнява се дали са изнасени пари от държавата в нарушение на валутния закон. Задълженията на Евроманган са описани в 24 точки в договора за експлоатация на мината, но от Министерството на енергетиката са следили само една – плащането на концесионната такса. Всички останали задължения или не са изпълнени, или са лошо изпълнени. Изяснява се и дали неизпълнението на задълженията на длъжностните лица е било умишлено и с цел да ощети държавата и дали е извършено престъпление по служба.